Кардиоцентър Понтика е единствената болница в град Бургас и в цяла Югоизточна България, която предоставя на хилядите си пациенти инвазивна кардиология и кардиохирургия. 8500 пациенти са преминали за 2011 година през болницата, като 1740 са хоспитализираните. За първи път в Бургас, в кардиоцентър Понтика, бе поставена ендопротеза на аортата с безкръвна операция, без отваряне на гръден кош. В Понтика за първи път в България специалисти поставиха бифуркционен стент на пациент с сърдечен проблем. Манипулацията бе извършена от доцент Иво Петров, шеф на кардиологията в болница Токуда София, и доктор Мариана Контева, управител на кардиоцентъра в Бургас. Доктор Мариана Контева е завършила медицина през 1993 година в Медицинския университет София, специалности вътрешни болести и кардиология. През 2004 година придобива и специалност интервенционална кардиология. Преминава специализация в Северна Каролина, САЩ. Години наред работи в департаментите по вътрешни болести и клинична кардиология на болница Света Екатерина, София и в отделението по кардиология в болница Токуда, София. Преминала е специализирани курсове, обучения и специализации в Брюксел, Вашингтон и болниците Токушукай, Япония. Член е на Европейското дружество по инвазивна и интервенционална кардиология. Доктор Мариана Контева от откриването на кардиоцентър Понтика до днес е негов управител. Нашата болница ние си имаме като наша рожба. Създадахме я с много любов и надежда. Сблъскахме се с много неща. Общо взето голяма част от екипа не е имал разпределение и не е работил в провинцията. И работата ни тук е така като военната служба на останалите лекари. Защото медицината в България не е това, което се случва в София и в големите университетски болници. Не казвам, че нещата не са истински, напротив, даже тук са много по-истински, защото до другите звена и до университетските болници достигат готови пациенти. Психически подготвени на всичко, преминали през няколко лекари и институции, готови на процедурите и манипулациите, които трябва да им се приложат. Докато при нас идва суровия субстрат. Пациента, който се сблъсква за първи път с шока от това, че е болен и трябва да преживее сериозна операция или манипулация. За голяма част от екипа е сериозно предизвикателство. Надявам се, че сме се справили, защото болницата има вече своите редовни пациенти. Има име в областта и аз все по-често се радвам, че тук попадат случайно пациенти, които са имали проблем, докарани от шофьори на таксита. Тоест, стана болницата на Бургас, това, което искахме да се случи. Екипът на кардиоцентър Понтика е поставил пред себе си нелесната задача да бъде номер едно специализирана болница в България по отношение на всички необходими условия, най-високи европейски и световни стандарти на оборудване, медицински практики, квалификация на персонала и най-важното – внимателно, грижовно и персонално отношение към всеки пациент. Основната идея за нас е пациентът да си тръгне здрав, доволен и да се върне. Основната ни идея е Бургас да получи своята болница и да я приеме като такава. Да обучим екип, който да работи тук точно толкова добре, колкото надявам се и ние в момента, и както работи един от най-добрите екипи в София или в която и да е европейска болница от този вид. Да направим възможно всички пътуващи, гостуващи и живеещи в Бургас да са спокойни, че ако се случи нещо, има къде да отидат. Защото времето за нашите заболявания е наистина от изключителна жизнена важност. Какви са най-честите здравословни проблеми, които се решават в болницата? Всичко по отношение на интервенционално и хирургично лечение на сърцето и на големите съдове. Пълната гама инвазивни процедури за диагностика и лечение на състояние като остър миокарден инфаркт, като стабилна и нестабилна стенокардия, като ендоваскуларно лечение на бъбречни артерии, мозъчни артерии, аорта,
периферни артерии, пълната гама кардиохирургия и операции на възрастни пациенти, много добра реанимация, много добър екип с най-новата възможна апаратура в тяхната специалност. И разбира се, 3-4 кабинета, които успяват да приемат болни, да си водят диспансерните прегледи, да се справят с сериозния поток пациенти. Екипа е сборен. Основната част на екипа, която започнахме, е от София, по ред причини. Медицината, която прилагаме, до сега не е имало такава структура в Бургас и се наложи подготвен екип, включително с сестри, да дойдат от София. Не без гордост мога да кажа, че в момента голяма част от работещите са вече бургаски лекари и сестри, т.е. успяхме наистина да създадем така наречената школа, т.е. да има хора, които наистина са си местни. Това не значи, че помощта от София е спряла. Напротив, аз мисля, че трябват поне 5-6 години на една такава болница да се стабилизира. Техниката, с която работиме и нещата, които предлагаме, предполагат малко по-дълго време за обучение на кадрите, но, например, спокойно мога да се похваля с най-добрия скенер в цялата област, какъвто няма, не е имало до сега, 64 слайзов. На скенера работят двама колеги от Бургас и се справят прекрасно. И правят едни от най-сложните и най-обемни изследвания, които въобще се предлагат в областта. Това е от огромна помощ, защото скенера и рентгена са очите на специалистите и ние можем спокойно да им дадем погледа към заболяванията. Непрекъснато се правят инвестиции, защото аз съм убедена, че един неграмотен народ или един неграмотен персонал, за съжаление, не може да направи нищо велико. Независимо дали чете или се апгрейдва от интернет, той не може да надскочи сянката си много. В момента имаме единствения в България апарат за вътресъдово ехо, което използваме в ангиото, OCT. Който няма нито една болница в България. И имаме най-доброто операционно оборудване, с което може да се похвалят само единици болници в България. Персонала пътува на едни от най-добрите курсове и обучения по света. От една страна това носи квалификационни точки и сертифициране, от друга страна, разбира се, е свързано с сериозно обучение, включително сестри. Аз смятам, че персонала не трябва да се дели на виш, ниш и среден, така както години се опитваха да ни убеждават, че има разлика между квалификацията. Смятам, че един добре обучен, квалифициран екип работи като един организъм и като едно цяло. Това, което се борим и надявам се постигаме тук. С появяването си Понтика сложи край на медицинския туризъм за бургазлии към кардиоцентровете в страната. В скоро време се очаква медицинския туризъм да бъде възстановен, но международен медицински туризъм и то в посока към кардиоцентър Понтика, град Бургас.